е един сравнително труден въпрос, до толкова доколкото може на много неща да се даде и на много неща трябва да се даде. Но понеже има нещо, което мисля, че кондензира проблема в себе си, ще говоря само за това и съм си приготвил текстче, за да не се развивам твърде много за времето. Има много, за което да се говори, но се опасявам, че това, което се случва в света, винаги е трудно за описание, камо ли пък за обяснение. Мисля си обаче, че си заслужава да обърнем внимание на един остър пример за човешкото. Точно това се разиграва с безапелационна точност пред всички ни. Хората удобно сме обърнали гръб на ужаса и именно това е същината на проблема. Човекът мълчи. Нека наистина се замислим какво значи фактът, че в момента сме свидетели на геноцид. Струва ли ви се нормално, че мълчим пред изтреблението, пред болката и смъртта на десетки хиляди хора? Че не обръщаме внимание на самото отрицание на живота? Безмилостно убити мъже, жени, старци и деца, разпърчетосани от взривове, затрупани по руините на домовете си, мъчени от наложен глад и предотвратими болести. Тук дори не става въпрос за политиките на Израел. Не е проблемът само извършителите. Проблемът сме всички, които отвръщаме поглед от ужаса на геноцида. Ако мълчим пред това, нито едно друго мълчание не е изненадващо. И става ясно, че всяка една друга несправедливост е именно наша вина. За съжаление, всичко е абсолютно обяснимо. Причините са явни и точно това е най-чудовищното. Но искам да отбележа, че ако нямах надежда в хората, нямаше да си правя труда да рисувам или да говоря. Вярвам, че можем повече и вярвам, че всъщност сме по-човечни. Мисля си, че винаги се появява наново същата истина. Ако обикновеният човек беше казал нещо на време, ако се бяхме вгледали в проблемите си и бяхме казали нещата ребро, катастрофата не би се случила. Вярвам, че има смисъл да се говори. Всеки един от нас трябва да говори. Имам надежда, че някой ден ще разберем тази проста истина. Това е.